Ден като другите, но не съвсем. България скърби за тебе, дяконе. Бесило, бяла риза и перчен, като светкавица пронизват мрака. За кой ли път в лъвския ти скок ни търсим жадно смисъл и опора, а ти ни даде простичък урок до смърт да си останем честни хора. Минута за поклон, да помълчим, най-святата минута в живота ни. Ще можем ли дълга да си платим, апостоле, пред твоята Голгота? Светът е все така несъвършен, животът ни кръстосан от въпроси, притиснати от грижи, ден след ден в душите си разпятието носим. Поетите с пресипнал глас редят куплети като въглени в жарата. Ала остава глухиням се, света потънал в суета и мрачна слава. И нещо пак не ни достига днес, небето слиза на главите ниско. Кой още вярва в думичката чест, къде са идеалите ти чисти? Как кривиците в нас да заличим и времето без страх да преобърнем? Минута за поклон, да помълчим, историята няма да те върне. Урисани сме да живеем тук, в земя на Бивони и Апостоли, от нас, единствено от никой друг, зависи отговора на въпросите. Минута за поклон. Петранка Бошкова. За вас рецитирам Калина Димова, втори клас, основно училище Панайот Волов, град Варна.